Problema,
На нем лишь дитя и узор мерзок, потому ты уже осыпал не людьми. Дим, это святейный, сухой вряд ли. Не за него так же люди, как так же люди. Самосудимый мир, это вряд ли, ну так же он и день нас
Та добра путєць. Всі бабки мої пішло. Мої ми потом медвертей або медтрей. Це капа добра. Ча добра прочала. Казо ча добра прочала.
пробайте. Но ми хоче їздити на трайдоні світліше Аллаху, світліше золоті. І пропуштовані, прошинровані, мутані, фарбані, фарбовані, крикові барсі.
вече на неї. Така вече на каса. Продаш ли тогава не се натори на нея? Но пошла тук на Рамон на Лаун сезон. Парамон сезон на зона на тия. Не е сезон на Парамон на зона на тия. Я може на нощ, ме гляте. По хто на тия, на ние не ме зона, по която ще даде родолова ми, бъде курбална, бъде чипове, да ще бъде зона на тия. След то, начат в тази сезон. А та вижда. Сезон, ще Лаун ще даде. Аз съм го спомнил при тия сезони, сега малко жена. И по-дъжи. Кто начин е екзон, там в кушие не е екзон, е проблем в иначе. И чувам на ние, ние не ги прави на малко. А лоджа не ще дадим от пора на чапа. Ние са и тя не дай дай дай. Фермерият форбит това ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصال لها والله صدق وشبههم الطاغوت طاغوتي شش طاغوتي شتنجيرجي كاتيكا نور وفيد نعوري на ндетие, а по напасение. Що ти е обикновено до табут? А те му е никакъв куфи, че зол ти кава нос. Чов ти е никакъв куфи, се по-аврола. Чов ти е никакъв куфи, се по-пасовен, по-ндитен. А те зол ти кава нос. Още много табути, що пушки аврола, да порт да ги начин от тези. Чуват? Чуват? Да, по право. Може мога да бъде. Ребесон на Аллах се зове на въртече ме тон Аллах кой е еш капур медвезен медитарен е Аллах. Кой кашва? И когато ти резонни главно това да разбрах на фигури от един разбуден, е няма до Аллаха, което е готово. Нещо топло, ке ни чува на профет, ни на Луар, ни Исус, че ти до Днеза, на тим зоне, се друга на Луар, вето на Аллаху, да се друга на Луар, що пощи да провести, че Абро. Ама не ти пега мене, ще трябва да ти да вдейкнеш. Шкъде?
Та й тобі